Хора, аз ще направя сега един кратък клип с едно-две неща, които ще кажа за вас. Тоест не за вас, ами ще кажа едно нещо. Ще играя на Xbox 360. Точно същия имам. Точно. И тоест пак ще снимам на CS и после ще снимам на Xbox 360. Така. И ще ви кажа, ще игра на някои игри, може на Майнкрафт, може на състезания, може на Аватар. И това е. Това са яките игри, които има, а по-другите обикновено са с мърдане. Там трябва да ме гледа камерата и така нататък. Ще разваля целият клип, да се мърдам и така нататък. И няма стане работата. И другите също не ми се играят на тях. Те пак са с дистанционно. Те такова. Но просто не ми се играе. Така, да много клипа да ви харесва. Напишете в коментарите какво искате да изберете от трите игри. Майнкрафт, състезания или Аватар. Да ви кажа, Аватар не е с тия силите, ами Аватар с сините човечета, тия извънземните. Да не го приемете като извънземни, истински, който не е гледал филма. Аватар не е сини хора, високи, и водят война в някаква планета с други и така нататък. Който знае, да знае. Аз го казвам за тези, които не знаят. Така че си изберете едни от трите игри и до скоро!